Се попадам аз на педераси, в това ми е таланта. Все на мен съдбата ми изпраща най-гейското на света. Те празнуват 2 февруари, трябва да отидат в Айди клуб. Макар да знам, че мислено си в пласа, сърцето ти е в Айди клуб. Не тръгвайте с гейове, или с травестити, или с лесбийки. Обичат ви, желаят ви, но с рокли и перуки се събуждат. Не тръгвайте с гейове, те интриги на околните създават. Не тръгвайте с гейове, те навсякъде ще ви излагат. Се попадам аз на педераси, зная, че такъв си ти. Боли от тази истина ужасна, педал си ти, педал си ти. Не, че за това те обвинявам, просто не признаваш, че си гей. Но на никого не пожелавам да бъде с теб, ти си дъното. Не тръгвайте с гейове, или с травестити, или с лесбийки. Обичат ви, желаят ви, но с рокли и перуки се събуждат. Не тръгвайте с гейове, те интриги на околните създават. Не тръгвайте с гейове, те навсякъде ще ви излагат. Не тръгвайте с гейове, или с травестити, или с лесбийки. Обичат ви, желаят ви, но с рокли и перуки ви се кълчат. Не тръгвайте